Добре, ще имаме гост-говорител днес. Искам да кажа няколко думи за него. Той е от Франция. Бях ви казал преди много време, обаче поради короната не можа да дойде тук, поради нещата, които ставаха големи рестрикции и то си мина година и колко 8 месеца вече, или колкото са там. Обаче как се запознахме с него? Всъщност ние се запознахме в Гърция, беше на една такава конференция благовестителска за основаване на църкви и хора, които обичат Господа Исуса Христа и са събрани за единството, за благовестието, за църквите. И там се запознахме с него, аз го чух да говори и той изпъкна от тези хора, които са и бяха там, с това, че беше пълен с духа. Много ми хареса, че е искрен и пълен с Божия дух. Той е благовестител, той е с благовестителско служение. Знаете, че в Божието тяло в църквата има 5-кратно служение: апостоли, пророци, евангелизатори, пастори и учители. Така че той е от благовестителското служение и аз му казах, някой път, като имаш възможност, заповядай в България, заповядай да послужиш, да споделиш от Божието Слово. И ето го, той е тук сред нас. Искам да ви представя Мишел и той ще ни послужи естествено с преводач, защото тя ще бъде неговият Арон. Нали, Моисей си имаше и Арон, така че тя ще бъде неговата уста и той ще говори чрез нея днес. Бог да ги благослови и двамата и Бог да ви употреби. Амин. Заповядайте горе. Ça marche le micro? C'est bon le micro? Чувате ли микрофона? Bonjour à tous et à toutes. Здравейте на всички. Oh, il y a des Français là. Ah. Има французи. Donc je viens de France, c'est vrai. Наистина идвам от Франция. Donc je m'appelle Michel Rivier. Казвам се Мишел Ривие. J'ai 3 enfants et 7 petits-enfants. Имам 3 деца и 7 внучета. Voilà. Oh non, c'est pas, j'y suis pour rien. Hein. Et donc, je suis donc dans une église en France, dans la région de Lyon. Аз идвам от църква във Франция, от областта на Лион. Et je suis donc évangéliste dans notre union d'églises en France. И съм евангелист в нашия регион, във Франция. Et vraiment, donc, j'ai rencontré le pasteur Thatéos, comme il vous l'a dit, à Athènes, et c'est comme ça qu'on a lié amitié l'un et l'autre. И наистина, както пастор Татеос каза, ние се запознахме в Атина и завързахме приятелство. Et je voudrais ce matin vous encourager. И тази сутрин искам да ви насърча. Amen, oui, c'est bien, c'est bien. Et on va commencer par lire ce passage dans l'évangile de Jean au chapitre 15, versets 16 à 17. И ще четем от Словото, Евангелието на Йоан, 15, от 16 до 17 стих. Et donc ce passage nous dit, ce n'est pas vous qui m'avez choisi, dit Jésus, mais c'est moi qui vous ai choisi. И този стих казва, не вие ме избрахте, но аз ви избрах, казва Исус. Et je vous ai établi afin que vous alliez. И аз ви установих, за да може да отидете. Et que vous portiez du fruit. Ah, c'est... Non, 15, 16, ils ont mis 15. 15 на таблото се вижда 15 глава, 16-17 стих. Да. Не вие избрахте мен, но аз избрах вас и ви определих да излезете в света и да принасяте плод. И плодът ви да бъде траен и каквото и да поискате от Отца в Мое име да ви даде. И следващия стих. Това ви заповядвам да се обичате един друг. Амен. Imaginez un grand puzzle. Представете си голям пъзел. Et je prends une pièce. И аз вземам една част от пъзела. Si j'enlève cette pièce du puzzle, le puzzle ne va pas être beau. И ако махна тази част от пъзела, пъзела няма да е хубав. Chaque pièce de puzzle, elle a une place particulière. Всяка част от пъзела има определеното място. Et toutes sont importantes. И всички са важни. Si par exemple il y a une pièce de puzzle dans le coin, elle est importante. Например, има една част от пъзела, която е въгъла и тя е важна.
Si elle est au milieu, elle est importante. И тази в средата също е важна. Chaque pièce de puzzle est importante. Всяка част от пъзела е важна. Et vous et moi, nous sommes une pièce de puzzle dans l'œuvre de Dieu. И вие и аз сме част от този пъзел в Божието дело. Est-ce que vous êtes conscient de cela? Давате ли си сметка за това? Tu es une pièce de puzzle dans le plan de Dieu. Ти си част от пъзел в Божия план. Et ce que je voudrais dire ce matin, c'est que Dieu t'appelle à un plan précis pour ta vie. И това, което искам да ви кажа тази сутрин, че Бог ви казва един план специален за вашия живот. Il a préparé pour toi quelque chose de particulier dans son œuvre. Той е подготвил за теб нещо специално в твоя живот. Et ça ne dépend pas de ta condition sociale, que tu sois riche, que tu sois pauvre, que tu sois blanc, que tu sois noir. Ça ne dépend pas de cela. И не зависи от твоето социално положение, дали си богат, дали си беден, дали си бял, дали си черен, не зависи от това. Tu es précieux aux yeux de Dieu. Ти си скъпоценен в Божите очи. Et il a besoin de toi en Bulgarie. Той има нужда от теб в България. Il a besoin de toi dans cette église. Има нужда от теб в тази църква. Et vous qui nous regardez sur Internet, il a besoin de vous. И вие, които ни гледате в интернет, той има нужда от вас. Parce que tu es une pièce de puzzle importante. Защото ти си част от пъзела и ти си важна част. Et personne d'autre ne peut faire ce que Dieu t'a donné. Personne d'autre. И никой друг не може да направи това, което Господ ти е дал. Regarde le prophète Jonas. Погледнете пророк Йона. Dieu lui dit d'aller à Ninive. Господ му каза да отиде в Ниневия. Oui, oui, Seigneur, je vais à Ninive et puis il va à Tarsis, à Gibraltar. И той казва, да, ще отида в Ниневия, но той отива в Тарсис. Dieu aurait pu dire, ok, Jonas, tu veux pas faire ma volonté, je vais prendre quelqu'un d'autre. Господ не казва, Йона, ти не искаш да изпълниш моята воля и аз ще взема някой друг. Mais Dieu avait choisi Jonas pour cela. Но Господ беше избрал Йона за това. Alors il a fait venir un gros poisson. И той накара една голяма риба да дойде. Il a mangé Jonas. И тази риба глътна Йона. Et dans le ventre du poisson, Jonas a dit, oui Seigneur, pardonne-moi, pardonne-moi, И pardonne-moi. в корема на рибата Йона каза, да, Господи, прости ми. Tu m'as choisi pour aller à Ninive, pardonne-moi d'avoir désobéi, je veux faire ta volonté. Ти ми каза да отида в Ниневия, но аз отидох в Тарсис. Прости ми, ще изпълня твоята воля. Ce que je veux dire ce matin, Това, което искам да кажа тази сутрин, c'est que le Seigneur t'a donné това е, че Господ ти е дал une œuvre particulière à faire dans son église. едно определено дело да извършиш в Неговата църква. Et il n'y a que toi qui peux la faire. И само ти можеш да го направиш. C'est pas ton frère, c'est pas ta sœur, c'est pas le pasteur Tathéos, c'est toi et toi seul. Не е твоят брат, не е твоята сестра, не е пастор Татеус, а само ти самия. Il n'y a pas de plan B, il n'y a pas de plan junior. Non, c'est toi, ton plan. Няма план Б, няма друг план. Това е твоят план. Et je veux te dire, Jésus t'a sauvé. Ok, tu as la vie éternelle, tes péchés sont pardonnés, d'accord? И аз искам да ти кажа, да, Исус те е спасил, да, твоите грехове са простени, добре. Mais Jésus t'a sauvé pour son service. Но Исус те е спасил, за да му служиш. Ce n'est pas moi qui le dis, c'est Jésus dans ce passage. Je vous ai choisi et je vous ai établi pour que vous portiez du fruit. И това не го казвам аз, а Исус го казва в Йоан 15, 16. Не вие избрахте мене, но аз избрах вас и ви определих да излезете от света и да принасяте плод. Donc si Dieu t'a appelé à quelque chose, fais-le. И ако Господ ви е призовал за нещо, правете го. Regardez, le chemin entre la mer Rouge et le pays de Canaan, c'est 14 jours, normalement, 14 jours. Вижте, пътя между Червено море и Ханаанската земя взема около 14 дни. 14 jours pour faire le chemin. 14 дни, за да се мине този път. Les Hébreux ont fait ça en 40 ans. Евреите направиха това за 40 години. Un chemin de 14 jours, ils l'ont fait en 40 ans. Един път, който отнема 14 дни, те са го взели за 40 години. Et pendant 40 ans, ils ont tourné dans le désert.
И 40 години са се въртяли в пустинята. Alors que le chemin pour aller en pays de Canaan, c'était 14 jours. Докато пътя да отидеш до Ханаан е бил 14 дни. Pourquoi? Защо? Pourquoi? Защо? Parce qu'ils n'ont pas obéi à ce que Dieu leur demandait. Защото не са се подчинили за това, което Господ им Dieu voulait искал. qu'ils aillent conquérir le pays de Canaan. Господ е искал те да отидат да завладеят земята Ханаан. Mais ils ont dit, oh, il y a des géants, ça va être dur, ça va être difficile. Но те са казали, има гиганти, ще бъде много трудно, ще бъде тежко. Alors ils ont tourné pendant 40 ans dans le désert. Тогава те са се въртяли 40 години в пустинята. C'est triste, hein? Това е тъжно. Et il y a beaucoup de chrétiens qui sont comme cela. И има много християни по същия начин. Ils savent ce que Dieu veut qu'ils fassent. Те знаят какво Господ иска те да направят. Ils savent parfaitement ce que le Seigneur veut qu'ils fassent. Ils le savent. Те знаят отлично какво Господ иска от тях да направят. Те го знаят. Mais ils attendent. Но те чакат. Alors ils tournent en rond. И те се въртят в кръг. Tournent en rond aussi. Voilà, voilà, ils tournent en rond. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Et ils ne sont pas heureux dans leur vie chrétienne. И не са щастливи в християнския си живот. Alors, ils sont tellement mal qu'ils appellent le pasteur. И се чувстват толкова зле и викат пастора. Allô, pasteur Tathéos. Ало, пастор Татеус, Tu peux prier pour moi? можеш ли да се молиш за мен? Alors ils vont vers le pasteur Tathéos. И отиват при пастор Татеус. Alors pasteur Tathéos, il prie pour eux. И тогава пастор Татеус се моли за тях. Alors ils sont remplis du Saint-Esprit. И тогава те се изпълват със Святия Дух. Ah, puis ils entendent qu'il y a une convention à 100 km de chez eux. И после чуват, че има някаква конвенция на 100 км от тях. Ils courent à la convention. Отиват на тази Et à la конвенция. convention, il y a des grands hommes de Dieu. И конференция, и там има големи Божии мъже. Alors ils s'approchent. И там се доближават. L'homme de Dieu prie pour eux. Божий човек се моли за тях. Ils sont un peu plus gonflés. И още повече се надуват. Ils reviennent chez eux. Връщат се от тях. Et 2 jours après, И 2 дни след това ils sont de nouveau pareils. са подобни на този балон. Alors ils reprennent leur téléphone. Вземат телефона си. Pasteur, Пасторе, tu peux prier pour moi? можеш ли да се молиш за мен? Et comme ça dure des années, des années, des années. И така години след години. Et le pasteur dit, mais fais ce que Dieu te demande. И пастора казва, направи това, което Господ ти казва. Arrête de tourner en rond. Спри да се въртиш в кръг. L'église en Bulgarie a besoin de toi. Църквата в България има нужда от теб. Cette église a besoin de toi. Тази църква има нужда от теб. Lève-toi ce matin au nom de Jésus. Стани тази сутрин в името на Исус. Et avance dans ce que Dieu a préparé pour toi. И направи крачка да вземеш това, което Господ е приготвил за теб. Alors là, il y a des gens qui disent, attends, doucement, Michel, doucement. Има хора, които казват, чакай, Мишел, по-кротко. J'ai tellement de problèmes. Имам толкова проблеми. J'ai tellement de difficultés dans ma vie. И толкова трудности в живота ми. Tellement de soucis. Толкова грижи. Que m'engager avec Dieu, c'est pas maintenant. Че сега точно не искам да се ангажирам с Бог. Plus tard, oui, d'accord. Mais maintenant, non. Може би по-късно, но сега не. Vous voulez que je vous dise quelque chose? Искате ли да ви кажа нещо? Tous les hommes de la Bible et toutes les femmes de la Bible qui ont été utilisés par Dieu étaient des gens qui avaient des problèmes. Всички мъже в Библията, всички жени в Библията, които са били ангажирани от Бога, са били хора с проблеми. On va voir quelques hommes de la Bible. И ще видим някои Божии мъже от Библията. Je ne vais pas vous donner les références, mais je vais vous en citer quelques-uns. Ще ви цитирам някои. Abraham, Абрам, le père des croyants. Le père des croyants. бащата на вярващите. Il a menti 2 fois. Той излъга 2 пъти. Pour sauver sa vie, il a fait passer sa femme pour sa sœur. За да спаси живота си,
той представи жена си като своя сестра. Jacob, Яков. il a trompé son frère. Той излъга брат си. Il a trompé son père pour lui voler la bénédiction. Той излъга баща си, за да може да излъже, за да вземе благословението. Élie, le prophète Élie, Пророк Илия. il a connu une profonde dépression. Той позна дълбока депресия. On dirait aujourd'hui, Élie, il a connu un burn-out. Burn-out, c'est une dépression profonde. Можем да кажем днес, че пророк Илия е познал Бернаот. Това е дълбока депресия. Et il a même demandé le suicide. И даже е искал да се самоубие. Moïse, Моисей. à un moment donné, il s'est mis en colère. В един момент той се разгневил. Dieu lui avait dit de parler au rocher pour que l'eau sorte du rocher. Бог му е казал да говори на скалата, за да може да излезе вода от скалата. Mais lui, il a tapé avec le bâton le rocher. Но той удари с жезъла си скалата. Et à cause de cela, il n'a pas pu entrer dans la terre promise. И заради това не е могъл да влезе в обещаната земя. Rahab, Рахаб, c'était une prostituée това беше една проститутка, qui a caché les espions. която скри шпионите. Samson. Самсон. C'est bon, Samson, tu sais qu'il est... Voilà, Samson. Eh bien, lui, il avait un problème Той имаше проблем avec sa sexualité. с неговата сексуалност. Et pourtant, Dieu l'a utilisé. И въпреки това Господ го използва. Peut-être parmi nous, il y en a qui se débattent avec la pornographie ou avec des impuretés, ils ne savent pas comment, et tu dis, mais non, c'est trop dur pour moi. Mais Dieu a besoin de toi. Може би има хора между нас, които се борят с порнография и с подобни неща, но и казват, това е много трудно за мен, за да се боря с това. Но Господ, въпреки това, иска да те използва. David, Давид, il a tué quelqu'un, il a commis adultère. той уби човек и той извърши блудодеяние. Jonas, Йона, il était têtu comme une mule. той беше упорит като магаре. Salomon, Соломон, à la fin de sa vie, в края на живота си, il a adoré des idoles. той се покланяше на идоли. Pierre, l'apôtre Pierre, Апостол Петър, il a trahi Jésus. той предаде Исус. Jacques et Jean, les frères de Jésus, Jacques et Jean, Яков и Йоан, братята на Исус. on les a appelés dans la Bible les fils du tonnerre. On disait les fils du tonnerre. В Библията ги наричаха братята на светкавицата, на гърма. Et pourtant, quand vous voyez les épîtres de Jean, c'est l'amour qui règne. И вие виждате въпреки това в книгата на Йоан царува любовта. Paul et Barnabas se sont disputés. Пол и Варнава се караха. Timothée était timide. Тимотей беше свит, скромен. Il avait mal au ventre, il avait des problèmes d'estomac. Той имаше болки в стомаха, имаше стомашни проблеми. L'apôtre Paul avait un problème avec ses yeux. Апостол Павел имаше проблеми с очите си. Parce qu'il nous dit à un moment, voyez avec quelle grande lettre je vous écris. И затова той казваше, гледайте с какви големи букви ви пиша. Et ainsi de suite, et ainsi de suite, et ainsi de suite. И така нататък, и така нататък, и така нататък. Tous les hommes de la Bible, toutes les femmes de la Bible, frères et sœurs, avaient des problèmes, des difficultés. Всички мъже в Библията, всички жени в Библията имаха проблеми и трудности. Alors l'excuse qui dit, non Michel, j'ai trop de problèmes, ça vaut pas un clou, ça ne tient rien. И това, което можете да кажете, не, Мишел, не говори за нас. Ça vaut rien, c'est nul. Това нищо не е. Ça ne tient pas devant Dieu. Това не издържа пред Бога. Et je l'ai dit, mais celui qui ne veut pas, il trouve des excuses. И аз ви казвам, че този, който не иска, той намира оправдание. Mais celui qui veut, il trouve des moyens. Но този, който иска, той намира начин. Et le Seigneur a besoin de toi. И Господ има нужда от теб.
Ne dis pas, j'ai tellement de problèmes, Michel, que non, c'est pas maintenant, plus tard. Не C'est maintenant. казвай, не казвай, има много проблеми, Мишел. Не сега, по-късно. Не, сега е момента. Dans ma famille, В семейството ми j'ai un neveu qui a fait un problème cérébral. имам племенник, който има проблем с гръбнака. Il y a un caillot de sang qui a bouché une artère dans le cerveau. И един съсирек, който е запушил една артерия към мозъка. Et il est complètement paralysé. И той е абсолютно парализиран. Il ne peut pas parler, Не може да говори, il ne peut pas bouger. не може да се движи. Je parle avec lui avec les yeux. Говоря с него посредством очите. Par exemple, consonne, oui, A, E, I, ouais. Voyelle, d'accord, c'est comme ça qu'on parle, avec les yeux. И така си говориме с очите. Гласна, съгласна, мигаме и така се разбираме. Il dépend de tout, infirmier, médecin, de tout pour vivre. Той зависи от всичко, за да живее. От тези, които го обгрижват, от медицинските сестри, от всичко. Malgré sa maladie, Въпреки неговата болест, il est conseiller dans un site chrétien sur Internet. въпреки неговата болест, той е съветник в християнски сайт, в интернет. Parce que alors, je ne sais pas comment ça marche, mais un ordinateur voit là, les yeux bouger, et donc traduit tu vois. Не знам как това работи, но един компютър чете това, което той говори чрез очите си. Donc il répond à des questions, en bougeant les yeux, ça fait de l'écriture. И той отговаря на въпроси и движейки очите си, това създава текст. Quand je vais le voir, Когато отивам да го видя, je me dis, си казвам, si lui, il sert Dieu comme il est, ако той служи на Бог така, в неговото състояние, moi qui ai mes deux bras, mes deux jambes, je n'ai aucune excuse. аз, който имам два крака и две ръце, нямам никакво оправдание. Je n'ai aucune excuse. Нямам никакво оправдание. Aucune excuse. Никакво оправдание. Mon frère, ma sœur, Мой братко, моя сестро, la Bulgarie a besoin de toi. България има нужда от теб. Ton église a besoin de toi. Твоята църква има нужда от теб. Dieu a besoin de ton ministère, de ce qu'il t'a donné. Господ има нужда от твоето служение, от това, което ти е дал. Tu es une pièce de puzzle inestimable. Ти си част от пъзела, толкова скъпоценна. Et le Seigneur t'appelle, lève-toi et viens. И Господ те вика, стани и ела. Oui, Dieu connaît mes faiblesses. Oui. Да, Господ познава моите слабости, да. Oui, Dieu connaît mes manquements. Да, Господ познава моите липси. Oui, Dieu connaît mes péchés. Господ познава моите грешки, грехове. Il sait que je suis indigne de lui. Знае, че не съм достоен за Него. Il sait que je suis imparfait. Знае, че не съм съвършен. Mais il sait aussi que je l'aime du fond de mon cœur. Но Той знае също, че го обичам от дъното на сърцето си. Et que si je me repens devant lui. И ако се изповядам пред Него, Et repentir, ça veut dire je veux plus le faire. и да се разкаем за греховете си, това означава, че не искам повече да го правя. Alors il va me prendre et m'utiliser. Alléluia! Тогава Той ще ме вземе и ще ме използва. Алелуя! Alléluia! Алелуя! Dieu a besoin de toi en Bulgarie. Alléluia! Господ има нужда от теб в България. Алелуя! Vous savez, quand je vois avec le Covid actuellement, Вие знаете ли, когато виждам сега ситуацията с COVID, en France par exemple, en France, например във Франция, il y a énormément de gens qui sont détruits par le Covid. има изключително много хора, които са разрушени от COVID. Des problèmes financiers, Финансови проблеми, des problèmes familiaux, семейни проблеми, des problèmes de chômage, проблеми с безработица, des problèmes avec les enfants, проблеми с децата, des gens qui commettent des suicides. хора, които се самоубиват.
En France, les cabinets de psychologues, de psychiatres sont remplis. И във Франция кабинетите на психолози, психиатри са пълни. Parce que les gens en ont marre. Защото на хората им е писнало. Les gens sont chargés, sont fatigués. И хората са натоварени и уморени. Ils cherchent la paix. Търсят мира. Et qui va leur apporter la paix? И кой ще им донесе мира? Moi et vous. Аз и вие. Il n'y a que 3 amens? Il n'y a que 3 amens? Само 3 души казаха амин. Vous dormez pas, rassurez-moi. Нали не спите? Non, non, c'est pas da, c'est né. Vous dormez pas, né, hein? Nen. Dieu a besoin de toi. Господ има нужда от теб. Et c'est le moment de te lever. И това е момента да станеш. Et Dieu va t'utiliser. И Господ ще те използва. Alléluia. Dieu Alléluia. Dieu t'aime. Господ те обича. Jésus est mort pour toi sur la croix pour que tu le serves. Исус умря на кръста за теб, за да му служиш. Et tu es capable de porter du fruit. И ти си способен да принасяш плод. Alors ne regarde pas les problèmes, les difficultés. Oui, tu les as, mais Dieu voit au-delà de cela. Не гледай на проблемите, на трудностите. Да, че ги имаш, но Господ гледа отвъд това. C'est le moment de se lever, peuple de Dieu. Това е момента да се вдигнете, Божий народ. Et ça ne dépend pas de ton âge. И това не зависи от твоята възраст. Que tu aies 80 ans, que tu aies 15 ans, que tu aies 10 ans, ça ne dépend pas de ton âge, ça ne dépend pas de ton portefeuille, ça dépend uniquement de ton cœur. Не зависи от твоята възраст, може да си на 80, може да си на 15, може да си на 10, не зависи от твоя портфейл, а зависи от твоето сърце. Et je vais te dire autre chose. И искам да ти кажа друго нещо. Vous connaissez ce passage dans l'évangile de Matthieu. Вие знаете този пасаж от Евангелието на Матей. Cherchez d'abord le royaume de Dieu Търсете първо Божието царство et sa justice, и Неговата правда et toutes choses vous seront données en plus. и всичко ще ви се прибави. Donc si je mets en premier Jésus dans ma vie, И всъщност, ако сложа Исус на първо място в моя живот, il va s'occuper de mon travail, de ma maladie, de mes finances. Той ще се занимае с моята работа, с моята болест, с моите финанси. Si je mets Jésus en premier dans ma vie, Ако сложа Исус на първо място в моя живот, il va s'occuper de moi. Той ще се занимава с мен. Et ce que je vous dis, je le dis pas parce que je l'ai lu dans la Bible, non, Не ви казвам това, защото съм го чел в Библията, не, parce que je l'ai vécu но защото съм го изпитал. à 18 ans. На 18 години Je suis devenu orphelin. аз съм станал сирак J'ai perdu ma mère et mon père de cancer tous les deux. и загубих майка си, баща си от рак и двамата. À 18 ans, tout s'écroulait. На 18 години всичко се разпадна. J'avais commencé des études de médecine. Бях започнал обучение по медицина J'ai été obligé de les arrêter parce que je n'avais plus d'argent. и бях принуден да спра, защото нямах повече пари. Alors j'ai fait des études de physiothérapeute. Je suis physiothérapeute. И тогава започнах да следвам като физиотерапевт. Аз съм физиотерапевт. Je suis physiothérapeute. Аз съм физиотерапевт. Je peux vous dire. Мога да ви кажа, Alors que mon père reposait sur son lit de mort dans la chambre, когато моя баща беше на смъртното легло в стаята, et moi j'étais assis et je questionnais Dieu. и аз бях седнал и задавах въпроси на Бога. Je dis, mais pourquoi, Seigneur? И му казвах, но защо, Господи? Pourquoi moi? Защо аз? Je suis ton enfant. Аз съм твое дете. Je te connais. Аз те познавам. Pourquoi ma mère morte d'un cancer? Pourquoi mon père? Pourquoi? Защо моята майка умира от рак? Защо моя баща? Защо? J'étais comme ça, Аз бях така. assis sur le bord de mon lit. Седнал на ръба на леглото си. Je ne dormais pas, je ne rêvais pas, j'étais assis. Не спях, нямах видение. Бях седнал. Et j'ai entendu une voix И чух един глас, qui m'a dit ceci. който ми каза това. Mon enfant, Мое дете,
Fais-moi la prière que Job a faite. Que Job a fait. Моли се с молитвата на Йов. Vous connaissez cette prière. Вие познавате тази молитва. Dieu a donné, Dieu a enlevé, que son nom soit béni. Господ даде, Господ взе, нека името му да бъде благословено. J'ai fait cette prière. Молих се с тази молитва. Et en un instant, j'ai reçu une paix extraordinaire qui est tombée sur moi. И в един миг получих един невероятен мир, който падна върху мен. Et je me suis retrouvé debout, louant et adorant Dieu. И се намерих прав, хваляйки и славяйки Бога. Vous vous rendez compte de la situation? Давате ли си сметка за ситуацията? 10 secondes avant, j'étais complètement brisé par terre. 10 секунди преди това аз бях абсолютно смазан на земята. Et 10 secondes après, j'étais debout en train de louer Dieu, de bénir mon Dieu rempli d'une paix extraordinaire. И 10 секунди след това аз бях прав, изпълнен с един невероятен мир, хваляйки Бога. Et j'ai compris que ce que Dieu me demandait, И разбрах какво Господ ми искаше от мен. c'était pas d'essayer de savoir pourquoi mes parents étaient morts, comment mes parents étaient morts, c'est pas ça. Не искаше той да знам защо моите родители са починали, как са починали. Той не искаше това. Mais j'ai compris que ce que Dieu me demandait, c'est de lui faire entièrement confiance. Но разбрах какво Господ искаше от мен. Et de Това е да му се доверя напълно. mettre Jésus numéro 1 dans ma vie. И да направя Исус номер 1 в живота си. Et il pourvoirait à tous mes besoins. И Той щеше да снабди всичките ми нужди. Et Dieu a pourvu à tous mes besoins. Je n'ai manqué de rien. И Господ снабди всичките ми нужди. От нищо не ми е Il a липсвало. pourvu aux vêtements. Той снабди дрехи. Il a pourvu à la nourriture. Той снабди храна. Dites, vous trouvez que je suis maigre? Намирате ли, че съм слаб? Non, hein? Не. Né. Il a pourvu à tous mes besoins. Той снабди всичките ми нужди. Parce que j'ai mis Jésus numéro 1 dans ma vie. Защото поставих Исус номер 1. Et frères et sœurs, mettre Jésus numéro 1, c'est pas une option, c'est une nécessité. Alléluia. И да направим Исус номер 1 не е Nécessité. C'est obligatoire, c'est nécessité. не е нещо обикновено, това е нужда. Parce que si je mets Jésus en numéro 1, tout le reste va venir. Защото ако сложим Исус номер 1, всичко останало ще дойде. Si ce matin je me lève et je dis Seigneur, je veux faire ta volonté, lui va s'occuper de tout le reste. И ако тази сутрин стана и кажа, Господи, искам да изпълня Твоята воля, Той ще се занимае с всичко останало. Quelle que soit votre situation, Каквато и да е вашата quel ситуация, que soit ce que vous vivez maintenant, през каквото и да минавате сега, même si aujourd'hui vous êtes dans une prison, дори ако сте в затвор днес, le Seigneur vous dit, mets-moi en premier, numéro 1 dans ma vie, Jésus, et tu verras le reste, je vais agir. Alléluia. И Исус казва, направи ме номер 1, сложи ме на първо място в живота си и аз ще подействам. Алелуя. Амен, амен, амен. Амин. Alors qu'attendez-vous? Тогава какво чакате? Eh oui. Qu'attendez-vous? Да, какво чакате? Dieu va pas envoyer un ange par la porte qui va arriver et qui va dire, allez. Няма Господ да изпрати ангел, който да влезе през вратата и да каже, хайде. C'est à vous de prendre la décision. Вие трябва да вземете решение. C'est à toi de dire ce matin, ok, je sais que tu as de bonnes choses pour moi, Seigneur. Ти трябва да кажеш тази сутрин, да, Господи, знам, че ти имаш добри неща за мен. Je te demande pardon, je me repens de ce que j'ai attendu. Pardon. Аз те моля да ми простиш, покайвам се. Et je me lève pour te servir maintenant. И ставам да ти служа сега. Pour te servir dans cette église. За да служа в тази църква. Vous prenez votre téléphone et vous appelez le pasteur Thatéos dans la semaine. Frère, qu'est-ce que je peux faire dans l'église? Вие вземате вашия телефон и се обаждате през седмицата на пастор Татеос и казвате, пасторе, какво мога да правя в тази църква? Vous qui êtes sur Internet. Вие, които сте в интернет. Vous pouvez appeler le pasteur Thatéos, bien sûr. Може да се обадите на пастор Татеос, разбира се.
Mais ne pouvez-vous pas faire des choses autour de vous, Но не можете ли да правите неща около вас, dans votre travail, във вашата работа, dans votre famille, във вашето семейство, dans votre maison? във вашата къща? Dieu vous aime, internaute, il a un plan pour toi aussi. Господ те обича и ти, който гледаш по интернет, и има план също и за теб. Parce que nous sommes à un moment, maintenant, Ние сме сега в един момент, сега, où les cœurs sont prêts à recevoir l'Évangile. когато сърцата са готови да получат Евангелието. Pourquoi? Защо? Parce que les cœurs sont déçus. Защото защото сърцата са разочаровани. Les cœurs sont brisés. Сърцата са счупени, сломени. Les gens ne savent pas quoi faire. Хората не знаят какво да правят. Je discutais avec des frères et sœurs hier bulgares. Вчера говорих с сестри и братя Ils me disaient, българи. mais les élections actuellement, on ne sait pas comment ça va tourner. И те ми казват, не знаем какво ще се случи на тези избори. On ne sait pas quoi faire. Не знаем какво да правим. Les cœurs sont prêts. Сърцата са готови. Mais est-ce que nos cœurs, mon cœur, est prêt de parler de Jésus? Но дали твоето сърце, моето сърце е готово да говори за Исус? C'est le temps de Dieu. Това е Божието време. Alors, mets Jésus numéro 1 dans ta vie ce matin. Тогава служи Исус на първо място в твоя живот тази сутрин. Et lui va s'occuper de tout. И Той ще свърши всичко останало, ще направи останалото. Et je voudrais te lire ce passage dans Jérémie chapitre 29 verset 11. И искам да ти прочета този пасаж в Еремия 29 глава 11 стих. Jérémie 29, 11. Voilà, c'est ça. Car je connais les projets que je forme pour vous, déclare l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Защото аз знам мислите, които мисля за вас, казва Господ, мисли за мир, а не за зло, за да ви дам бъдеще и надежда. Amen. C'est ce que le Seigneur veut pour vous. Това е, което Господ иска за вас. Et même une autre promesse que Dieu veut vous donner. И даже още едно обещание, което Господ иска да ви даде. Dans le livre du prophète Joël, au chapitre 2, verset 25, il est écrit, В книгата на пророк Юил, Joël, chapitre 2, verset 25. Юил, 2 глава, 25 стих. Je vous remplacerai les années qu'ont dévoré la sauterelle, le grillon, le criquet, la chenille, ma grande armée que j'avais envoyée contre vous. Vous mangerez et vous vous rassasierez. Vous célébrez le nom de l'Éternel votre Dieu qui aura fait pour vous des prodiges. C'est ça? Non, c'est pas ça? Oui, c'est ça, mais ils l'ont pas encore Il n'a pas mis, ok. Voilà. Bon, enfin, simplement, je vous remplacerai les années qu'ont dévoré la sauterelle. Ще ви Юил 2 глава 25 стих. Voilà. Ще ви заменя годините, които е изял Voilà. Après, vous mangerez et vous vous rassasierez. Voilà. Ще ви върна годините, които изпояде скакалеца, червият, бръмбърът и гасеницата, моята голяма войска, която пратих между вас. Dieu veut te donner ce qui a été perdu. Господ ще ти даде това, което е било загубено. Alors c'est une bonne nouvelle ce matin, pas vrai? Това е една добра новина тази сутрин, нали? Amen. Амин. Alors levons-nous pour servir Dieu. Да станем, да служим на Господа. Et je voudrais terminer ce message par une illustration. И искам да свърша това послание с една илюстрация. Parce que souvent les illustrations parlent plus que le discours. Защото често илюстрациите говорят повече от разговора. Voyez cette éponge. Виждате ли тази гъба? Elle est vieille, Тя е стара. elle est sèche. Тя е суха. Et si j'essaye d'effacer un tableau, И ако искам да изтрия една дъска, rien ne se passera, нищо няма да се случи, parce qu'elle est sèche. защото тя е суха. Autrefois, cette éponge, elle était efficace. Преди тази гъба беше ефикасна, Mais maintenant, но сега
Elle est sèche, elle ne sert plus à rien. Тя е суха и за нищо не става. Mais si cette éponge, Но ако тази гъба je la mets dans l'eau я сложа във вода et je laisse vraiment l'eau remplir cette éponge, и оставя водата да изпълни тази гъба, profondément, je laisse l'éponge dans l'eau, оставям гъбата да бъде изпълнена изобилно. regardez tout cela. Là maintenant, Вижте всичко това. je peux continuer à nettoyer un tableau et ça marche. Сега вече мога да продължа да трия една дъска и това ще проработи. Peut-être que ta vie ce matin Може би твой живот тази сутрин est comme cette éponge. е като тази гъба. Elle est sèche Твой живот е сух, parce qu'elle a été posée sur une étagère pendant longtemps. защото е бил поставен като гъбата върху една етажерка по дълго време. Mais si ce matin, Но ако тази сутрин tu te plonges dans la présence de Jésus, ти се гмурнеш в Божието присъствие, le Saint-Esprit Святия Дух va te remplir tout à nouveau ще те изпълни отново et tu redeviendras и ти ще станеш отново une éponge capable d'effacer toutes sortes de choses. гъба, която е способна да изтрие всяко нещо. Mais cette éponge, Но тази гъба il faut qu'elle accepte de se plonger dans les bras de Jésus. трябва да приеме, да се гмурне в ръцете на Исус. Alors je lance un appel ce matin. И правя призив тази сутрин. Comme je lance un appel à nos amis internautes sur le net. Както и правя призив на нашите приятели по интернет тази сутрин. C'est le moment de se lever pour servir Jésus. Това е момента да станем, за да служим на Господа, на Исус. C'est plus le moment d'arrêter. Не е вече момента да се спираме. Lève-toi Стани et marche avec le Seigneur. и върви с Господа. Dieu veut te renouveler. Господ иска да те обнови. Dieu te veut te restaurer. Господ иска да те възстанови. Et toi qui marches avec le Seigneur, Dieu veut te bénir encore plus. И ти, който вървиш с Господа, Господ иска да те благослови още повече. Parce que regardez Étienne dans le livre des Actes. И вижте Стефан в Деяния на апостолите. Au début, il a servi aux tables. В началото той служеше масите. Et comme il servait aux tables, il était fidèle. Après, Dieu lui a donné de faire des miracles extraordinaires. И както беше верен, като служеше на масата, така Господ му даде да върши свръхестествени чудеса и знамения. Donc si tu es fidèle dans ce que tu fais maintenant pour le Seigneur, eh bien il va te donner encore beaucoup plus. Alléluia. И ако ти си верен на това, което правиш сега, Господ ще ти даде много повече. Алелуя. Dieu lance un appel à l'Église. Господ прави призив към църквата.